Старт. Ето е истинската разлика между двата типа кафе. Шотовете са на около 1 минута. Все още съдържат каймак и са свежи, са приятни за пиене. Това е чистата арабика. Виждаме колко по-светло, като какаова паста е по-скоро каймака. Тънък, гладък с рефлекция на светлината и колко по-тъмен, шоколадов, наситен е на робустата. Същото нещо се трансферира и в вкусовите качества на двете кафета. Плътност, тежест, интензитет и какао при робустата, по-нежен, деликатен, ядково-плодов вкус при арабиката. Може да им се насладите в комбинация. Много често кафетата с блендове, робуста и арабика, може да бъдат и само едното или другото. По-честия вариант е чиста арабика, докато при чистата робуста тя е много интензивна, много землиста нотка. Тук правилен отговор няма, нещата са персонални. Аз лично предпочитам арабика кафе. Блендовете с робуста също ми харесват. Но това е персонално. Какво харесвате вие и как обичате кафето, кажете ни. Ние имаме варианти за всеки вкус. Всичко добро, до скоро!